y go. Момичето мен няма работа с теб. Да, мерси за поканата, но деня ми е заед. Не мога като тях да бъда само трофей. Знам, че искаш да си с мене от първото ми здраве. Момиче като мен, пари като релсан. Дълго няма да те бави, отряток и си до там. Не изпускай точно днес, ти за мен ли си дошъл? Без да имаш зад мисле, обичай би ли могъл? Ти ли си това, което търсех? Това, къде беше Русинга? Питам те, къде беше Русинга? Ръцете горе, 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 ръцете горе, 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 горе,